Хо-хо-хо! Здравейте, мои скъпи деца, чудесни родители, приятели, учители и всички помощници в голямата коледна мисия. Получих вълшебната вест, че сте открили изгубения коледен дух. Ах, колко радостно трепна сърцето ми, когато разбрах, че нослето на Рудолф е засияло отново и че светлините на ухата са блеснали. Благодаря ви, мили деца! Благодаря ви за смеха, за песните, за игрите, за добрината, която споделихте. Вие показахте, че истинската Коледа не живее в големите подаръци, а в малките добри дела, в топлия дом, в грижата един за друг и в светлината на вашите сърца. Благодаря на елфчето Лили, моя вярна помощничка, на Рудолф, най-смелия и светъл Елен, на прекрасните учители и на целия ЦОП общностен център за деца и семейства. И за това, че пазят духа на добротата жив всеки ден. Искам да знаете, че всеки един от вас е истински герой на тази Коледа. Пазете тази светлина, защото тя прави смеха по-добър. Където има усмивки, обич и приятелство, там винаги има Коледа. Хо-хо-хо! Бъдете здрави, смели, весели и добри. И не забравяйте да погледнете през прозореца тази нощ. Може би ще видите как аз, Рудолф и цялата шейна прилитаме над вашия дом. Весела Коледа, мили деца! С обич и благодарност, вашият дядо Коледа.